Симона го прави. Ти го държа само. Като беше голяма, ма. Ти си много... И ти всяко е. Чакай една копка. Абе, Симоно! Служи го наобратно, бе. Не, бе, абе, знаеш, виж коя се след, она стопка отдолу е остра. Буцата направи малко по-плоска и нареди отгоре още няколко плоски и ще стане. Давай, Симона! Давай! О, шак да падна! Нищо не направи, Мари. Тай ба. И те искам да сте. Дайте с него. Вземи ръкавици. О, знам! Какво ще правиш сега? Ще чупи дървета. Симона, ти си мокра вече. Да съм гладна за училище. То след тази седмица идва ваканция. Телефонът ти? Работи ли? Ти сте прости. Ще загубиш телефона без да разбереш. Моя джоб скъсан така. Привери му, молят се. Да. Молят се, падам тук. Молят се, привери го си му. Замръзна ми ръка. Отвори си Аз какво да кажа? Стри телефон.